И така, нова гореща вълна през тази седмица и предупредителни кодове за опасно време. На много места температурите ще стигнат до около 40 градуса, къде ще бъде най-горещо. И ще има ли и вятър, който, знаете, допълнително създава риск от пожари, затруднява гасенето на пожарите. Затова ще разговаряме в следващите минути с Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте! Здравейте! Къде през тази седмица, госпожо Стойчева, се очакват най-опасните горещини? Най-високи ще са температурите в равнинната част от страната. Както са ни известни на всички, крайните югозападни райони по долината на Струма и Места, в централната и източната част на Дунавската равнина, в горно-тракийската низина също, там ще стават температури около и над 20, 38 градуса до около 40. Сутрешните температури в началото на седмицата все още ще са около и малко над 20 градуса, но от сряда четвъртък, когато ще се усили източния вятър, по Черноморското крайбрежие дневните температури вече ще са по-ниски, а и сутрешните температури във вътрешността на страната ще са вече малко под 20 градуса. Така или иначе, в тези дни много райони, в котловинните райони, температурите сутрешните са по-ниски, и въпреки че с изгрева на слънцето те бързо се повишават. Ако сутринта в отделни райони в Югозападна България температурите са били до 15-16 градуса, минималните, към 9 часа те вече бързо наваксват и стават 22-25 градуса. Рискът от пожари през цялата седмица, доколкото ви разбирам, остава висок, нали така? Така е, да. Заради факта, че температурите ще са високи, 35-40 най-често в началото на седмицата, а от четвъртък нататък температури предимно между 33 и 38 градуса. От сряда четвъртък също, т.е. от средата на седмицата, заради този проникването на малко по-хладен въздух от северо-исток и изток, ще се лабилизира въздушната маса и главно над планинските райони в Западна България ще се развива купесто-дъждовна облачност. В сряда дори и над северо-источните райони ще има такава облачност, но валежите ще са на изолирани места, твърде локални, за да подпомогнат проблемите, които идват с пожарите. На спътниковата снимка можете да видите и дима, който се разпространява от големия пожар в Гърция. Той с този северо-източен вятър се отнася на югозапад. Ето, ако за пожара край Атина ли имате предвид? Да, за пожара край Атина. А в нашата страна, заради високите температури в Югозападна България и заради вятъра, който през втората половина от седмицата следобедните часове ще бъде доумерен от изток, пожароопасността е висока, както показахме на картата преди малко. Дунавската равнина, горно-тракийската низина и долината на Струма са районите, в които пожароопасността ще е най-висока. Вие показахте преди малко на картата ситуацията около Атина. Ще ви върна отново там, за да ни кажете там какви са температурите, в каква посока се развива вятъра и изобщо може ли да очакваме, че много трудно ще бъде овладян този пожар, който засяга доста хора в района, включително може би ще се стигне или вече се е стигнал и до евакуация. Да, след като се вижда на спътниковите снимки дима от пожара и самия пожар, това означава, че той наистина е обхванал доста голяма територия. Вятъра е северо-източен. Температурите, които очакваме през следващите дни в Гърция, не тихото време, напротив, северо-источния вятър ще се усилва през втората половина от седмицата, ще затруднява все повече работещите там и тези, които се опитват да загасят пожара, но като цяло температурите и в Гърция също ще са високи. В Гърция не очакваме и валежи, които да подпомогнат гасенето на пожара. Разбирам, остават високи температурите в Гърция, ще се усилва и вятъра. Сериозни предизвикателства ще има пред пожарникарите. Благодаря ви за тази информация. Оставаме на